Здравейте, скъпи приятели! Радвам се да ви приветствам с добре дошли на моят YouTube канал. Аз съм Диана, за тези, които не ме познават, мотивационен лектор, ментор, женски коуч, коуч личностно развитие. Занимавам се с психология от дълги години и с изучаването и в момента завършвам магистратура по психология и съм тук за това, защото реших да направя една среща с вас на темата за това как да сбъднем ние мечтите си, как да живеем живота на нашите мечти, как да осъществим живота в желаната от нас мечтаната реалност. На първо място, скъпи приятели, искам да ви кажа, че когато говорим изобщо за сбъдване на мечти и осъществяване на желания, искам да ви кажа, че на първо място трябва много сериозно да обърнем внимание на здравето си, на нашето физическо, психическо и ментално здраве, защото, нали, знаете, че ако сте здрави, може да имате 100 или 1000 проблеми. Ако сте болни, може да имате само един проблем и то е справяне с вашето здраве. Така че, преди да започнете изобщо да уреждате живота си, да сбъдвате мечтите си и да правите това, което вие желаете в живота, помислете за вашето здравословно състояние. Какво е вашето здравословно състояние? На първо място какво и са основните характеристики на това вие да бъдете здрави? Значи на първо място вие трябва да имате да се наспивате здравословно, да имате време за почивка, спокойствие, да медитирате, евентуално да се откъснете от средата за, ако щете, за 15 минути, нали, за да се молите или пак казвам да медитирате, да правите съответните физически упражнения, да бягате в парка или да плувате или каквото и да било, но трябва да имате една физическа и двигателна активност. Да пиете вода, да вземате евентуално хранителни добавки. Аз не съм човек, който ще ви препоръчва определени хранителни добавки в никакъв случай, но в момента аз например, в момента пия едни френски витамини, които ще ги пия 10 дена, съпругът ми също, така сме преценили. Това са едни много интересни, хубави френски витамини, които се слагат и сипват се на езика като прахче и се преглъщат без вода. Също така, преди години започнах да пия от време на време магнезий, защото, например, получавам понякога крампи и съответно лекарите ме посъветваха крампи от стрес, от напрежение, като всеки един човек. Също така, понякога, пролет и есен, пия селен във връзка с щитовидния хормон, който преди години лекарите, специалистите ми откриха някакво завишаване. И съответно аз предприемам такива неща. Това селенът може да се пие, съпругът ми в момента също пие с мен магнезий, а селенът може да се пие също и от мъжете и от жените. Аз ви разказвам просто за моят начин, за моят стил на живот, за моето отношение към добавките, към биохраните, към това. На първо място, вие, за да започнете да уреждате по най-добрият начин вашия живот, да сбъдвате мечтите си, следва да се погрижите за вашето здраве. Когато вашето здраве е на достатъчно добро ниво, вие съответно имате и една много добра висока вибрация, евентуално, защото понякога сме и в ниските вибрации. Сега, какви са видовете вибрации? Вибрациите са ниски, средни и високи вибрации. Желанията, скъпи приятели, се сбъдват от позицията на високи вибрации. Когато сме на много висока вибрация, ние можем много лесно да материализираме желанията си, защото нашата висока вибрация е като един лъч лазерен, който разтопява повърхността, реалността отдолу. Тоест, вижте, вие ако сте на висока вибрация, тук да речем реалността, ниската е отдолу, тя по никакъв начин вас не може да ви докосне.
Това е като, например, да речеме, ако вие се гневите на съседката си или на майка си, на родителите си, на баща си, на приятели, за това, че те нещо ви казват, или на съседката, че не е коректно, нали, че аз отдавна престанах това. Когато престанете, когато придобиете неутралитет към, за пример ви давам, към тези злободневни или житейски битовизми, вие се издигате на по-висока вибрация. Напротив, аз кажете, добър ден, Лелю, еди си коя, много се радвам, че те срещам, как си днес, как си. Така, по този начин, вие неутрализирате лошото отношение, вашето към нея и нейното към вас. То нейното може да е и към самата нея лошо отношение, и към другите хора и така нататък. От тази позиция вече, вие, скъпи мои, можете да материализирате своите желания. Например, когато сме също така на тази вибрация, ние гледаме с едно топло чувство, радостно усещане. Ето, например, сега есента искам да ви кажа, аз вървя по Софийските улици, има един килим разтлан от есенни цветя, жълто-оранжеви, дори някъде има зелени, уникално е, красиво. Аз изпитвам една мекота, една топлота, едно приемане, един уют. Просто тези листя, благодаря на софийското сметопочистване, че не е много добро. И затова те стоят като един килим просто на улицата. И мен до такава степен ме радват. И повярвайте, какво нещо е енергията. Така както съм влюбена в тези листя и казвам на съпруга ми, че есента е на път да се превърне в моя любим сезон. И постоянно този килим от жълто-оранжеви листя, разслани пред мене, пред краката ми, са ми пред очите и ми дават едно такова топло усещане и за изобилие също така, защото това са изобилни много листя. И влязох в един магазин и така както се радвах на тези листя, влизайки в магазина, виждам една свеж, която е декорирана, стъклото на свеща е декорирано с есенни листя. Просто енергията, когато енергията ти е, пак казвам, на високо ниво и ти мислиш за едно определено нещо, тя буквално го материализира, тя го води, тя го носи при теб. Ето сега ще ви покажа свещичката. Ето това е свещичката, която е декорирана точно в тези есенни листя. Това в момента е реалността по софийските улици от такива нападали листя. Само, че аз ги виждам всяка година, но тази година ги виждам по-особено, повече ги виждам, много повече им се наслаждавам. Най-вероятно и вие ги виждате. Ето за това ви говоря. За същите тези листя, ако обърнете внимание на тази свещичка, ще ги видите и листята по улиците. И тези листя на мен ми носят такова вдъхновение, такава радост и чувство за изобилие. Какво се случва обаче, когато ние започнем да материализираме, да желаеме, да манифестираме своите желания от ниската енергия? Объркват се нещата, нищо не се случва. Коя е всъщност, скъпи приятели, ниската енергия? Това са ниските чувства, като гняв, срам, отричане, осъждане, хаос. Какво са те? Например, какво е хаосът? Хаосът е заблокиране. Един блокаж. Например, тогава давам упражнение да се изчистите, например, да подредите един шкаф, да преподредите гардероба си, да изчистите, ако щете, стари снимки от телефона си, от компютъра си, стари дрехи да изнесете навън, защото, вижте, през хаоса никой не може да мечтае. През тези емоции няма как вие да достигнете до желания резултат, да достигнете през гняв, тъга, апатия, вие да достигнете животът на вашите мечти. Това е абсурдно и дори не го правете, защото ще се получи едно заблокиране. Другите утежняващи емоции са емоциите на вина и на срам. Това е усещането, че аз съм лоша, че аз не заслужавам, аз съм лоша майка, аз съм лоша съпруга, аз не заслужавам, аз съм виновна за това. И то
просто тези емоции като бам, бам, бам удрят по вашето съзнание и подсъзнание като чук и вие през цялото време се въртите. Може да започне да ви боли глава, може да започнете да боледувате именно от тези емоции. Абсурдно е просто през такива ниски емоции, апатия, например, вие да сбъднете вашите желания. Да речеме апатия, тъга, мъка от загуба нали, когато вие имате финансова загуба, не дай си Боже на близък човек, аз съм го изпитвала това нещо, изпитвате чувство на безнадежност, на тъга, на апатия, няма, моля ви, помъчете се по един екологичен, здравословен начин, лека по лека да прекъснете тези връзки, защото ако продължават тези връзки тези чувства да ви владеят, вие просто няма да можете да осъществите вашите мечти, намерения и желания. Също така, ниска емоция са и така наречените натрапчеви желания. Искам да забременея, сега искам да забременея. Искам този мъж, искам с него да бъда сам, фиксираност. Значи, искам толкова много пари да изкарвам, нали? Трябва да изкарвам толкова много пари, трябва да имам много клиенти. Това не работи, скъпи мои. Повярвайте ми, това не работи. Аз имах една клиентка миналата година, тя имаше една връзка с мъж, който се явяваше от време на време за удоволствие, чики-рики, хахо-хи-хи, обаждаше и си идваше при нея. Не носи цветя, не носи бомбони, не носи вино, бутилка, нищо. Няколко пъти беше донесъл шоколад и тя много разочарована, обаче фиксирана в него. Очевидно той не се интересуваше от нея, не че не я харесва достатъчно, но той не желае свързване и привързване. Особено той иска разнообразие и така нататък. И тя се беше фиксирала в него. Беше се фиксирала в този мъж, чудеше се непрекъснато как да го покани на вечера, как да контактува с него, какво да направи, че той да обърне внимание. И в един момент се случва така, че всъщност тя не само, че той не идва при нея, че въобще тази връзка приключи, не се осъществи, тя започна така да губи приятелки, започна да се влошава отношенията с майка си. Това тя ми казва, нали? Изобщо така, нейният кръг около нея се стеснява и тя създава лоши взаимоотношения дори и с другите хора. Тя ми каза: Диана, какво да правя? Идва при мен за съвет, за консултация. Значи, аз си го обясних на нея, обяснявам го и на вас. В този момент, в който вие се фиксирате в определен човек, да речеме, независимо дали е мъж или жена, между другото, моите лекции са и за мъже, и за жени, както и консултациите ми, вашата енергия, която е, да речеме вашата енергия е тук, вие се фиксирате в определена личност, в определен човек, започвате да го гоните, да мислите за него, непрестанно да си казвате защо не става какво. От тук познайте какво става. Вашата енергия спада надолу. И тогава вие започвате просто да губите връзки, приятелства, състояние, ако щете, парите си. Даже тя ми каза, че в един момент и работата и много не знам какво не й допадало, шефът ти правил забележки, имало едва ли не така. С нея поработихме 3 сесии, след 3 сесии живота й коренно се промени. В момента тя е намери си дори и друг партньор, с който пътуват и обикалят и започнаха да живеят заедно и така нататък с сериозни перспективи, съвсем по-различен от предишния, разбира се, нищо общо с предишния. Тези 3 сесии тя буквално разблокира тази енергия. Много е важно. Мечтания живот, живота в мечтаната реалност преминава през високата емоция, през от средната нагоре емоция. В долните емоции, скъпи мои мили момичета и момчета, приятели, дами, няма как да осъществите желанията си. Запомнете, когато се усетите, че падат батериите ви, значи златно правило е, батерията не може да падне надолу, най-надолу и тогава.
Като усетите, че батерията ви пада под 50%, започвате да я зареждате. Спорт, масажи, развлечения, разходки, кино, театър, срещи с приятели и така нататък. Това, което вас ви зарежда. Всъщност, вие трябва да намерите това, което вас ви зарежда, това, което за вас е най-добро като източник на енергия и на ресурси за сбъдването на желанията. Защото две са нещата, които осъществяват желанията ви в живота. Това са ресурс и енергия. Вие трябва да имате необходимата енергия, за да сбъднете това желание. Средните емоции. Какви са средните? Така, тази дама, исках само да ви кажа, също така беше при мен на 3 консултации. Аз предлагам първоначална 15-минутна консултация с клиентите, абсолютно безплатна, която, скъпи мои, никога не приключва на 15-та минута. Имала съм безплатни консултации по 35 и 40 минути, след което, ако закупите една консултация с мен, струва 150 лева. В случай, че вие пожелаете да закупите 3 консултации, пакет от 3 консултации, цената автоматично спада. Това е много голямо намаление, дискаунт, който го правя за клиентите си на 100 лева. Т.е. ако вие закупите 3 поредни консултации, те ще ви излязат на стойност 300 лева. И след всяка една консултация имате, когато проведете една платена консултация, първо имате една безплатна консултация, след това, ако прецените и решите да направите платена консултация, след нея винаги имате още една безплатна консултация, която е 15-минутна, след което се провежда втората платена консултация, отново безплатна консултация 15 минути, третата консултация, отново безплатна консултация 15 минути. Както също така и имате за подарък медитации, други мои лекции, които винаги обогатявам клиентите си с тях, които не са публикувани, общо достъпни за всички. И също така в момента пиша една книга за самопомощ, която като я довърша ще я предлагам като бонус подарък на клиентите си абсолютно безплатно, когато провеждат с мен, да речеме, повече 3 консултации. Моето присъствие на този YouTube канал изобщо не е свързано с желанието ми аз да ви направя зависими от мен или вие да станете зависими от мен и да имате постоянна нужда от мен, а да ви помогна. Понякога проблема се изчиства в рамките само на една консултация. Така, да пия малко водичка, извинявайте. Пийте и вие, скъпи приятели, много е добре да се пие вода, да се приема вода, особено по време на медитация. След малко ще направим едни упражнения и медитацийки, така че ако искате, вземете си една чашка водичка си налейте. Сега отиваме към другият тип вибрации. Това са средните вибрации. Средните вибрации, това са вибрации на смирение, приемане, неутралитет и мъжество. Мъжеството, скъпи мои, изобщо не означава да се превърнете в мъж, ако сте жена, или ако сте мъж, да се правите на мъжкар. Мъжеството е желание, решително желание за действие. Казвате, аз ще спра захарта. Аз започвам да тренирам. Ставате сутрин и правите обиколки на площадката или събота, неделя ходите на тенис да плувате или ставате и правите сериозни съответните упражнения. Или съответно, да речеме, аз ще изучавам език, английски, френски, испански, всичките езици, които искате. Принудително и категорично взимате решение да създадете нов навик, да придобиете нов навик в живота си и това е, да речеме, аз отказвам захарта за 21 дни или за 100 дни, 100 дни, това е аскезата, това е друга тема, но аскезата много работи, между другото,
да ви кажа, че аскезата много работи при сбъдване на желание. Например, много обичате да пиете кафе или розе. Казвате, аз няма да пия кафе 100 дни или няма да пия вино 100 дни или отказвам захарта за 100 дни. Много влияе това при осъществяването на желание, при сбъдване на вашите мечти. Защо, скъпи мои? Защото наслагването, овладяването на един нов навик, премахването на стар разрушителен навик освобождава пространство. Какво? В природата, вие знаете, няма празно пространство. Природата не търпи празно пространство. Всяко едно пространство природата го запълва. И когато вие кажете, аз няма да пия кафе, аз няма да пия розе, много обичам да пия кафе, но няма да пия кафе 100 дни, защото се боря и искам да се сбъдне, да започна тази работа, повярвайте ми, Вселената ви чува и ви отговаря. И на това място, на което освобождавате вие празно пространство, тя води към вас хора, ситуации, събития, обстоятелства, с които така да взаимодействат, защото да се изпълни вашето желание. Разбира се, вие и трябва и да предприемете и съответните действия и съответната нагласа. Това е мъжеството. Решението да действате абсолютно категорично, принудително и категорично. Само тогава можете да постигнете резултат, но вижте, това вие не бива да го приемете като жертва, като изпитание. Вие трябва да предварително да действате в границите на подходящото настроение, че за вас това е жизнеутвърждаващо и живото променящо и вие трябва да действате както с увереност, така и с радост. На следващо място това е неутралитет. Значи, неутралитета, скъпи мои, е нещо, което аз се учих при един коуч, който така ми говореше за неутралитета. Аз казваме, добре, как сега така, ако мъжа ми или мъжът ти изневери, или жената ти изневери, или загубиш финансово състояние, или как да не подивееш, да не поводеш. Той казва, как ще да? И той казва, значи ти е рано. Значи, щом не можеш ти неутрално да се отнасяш към това нещо, значи на тебе ти е рано да сбъднеш желанието, което искаш. Тоест, например, аз имах една клиентка, която си купуваше апартамент и беше изпуснала една сделка много добра за апартамента и дойде при мен бясна. И значи това е, нали, лепенето на етикети, абсолютно забранено, ако имаш неутралитет, не мога да кажеш, той е простак, идиот, тая кокошка, той е не, а тя беше точно в тая. И аз си казвам, виж, ти така или иначе този апартамент не си го изпуснала, под носа ти са го купили и така нататък. Не дей да се гневиш, да обиждаш брокерката или ответната страна, продавачите, защото по този начин ти завихраш тази енергия на гняв, през която абсурд ти да сбъднеш своето желание. Заеми позиция на неутралитет, помоли се, влез в медитация, изчакай, прояви търпение, прояви смирение. Ти така или иначе имаш финансово си обезпечена, тръгнала си на пазара, в София се продават много апартаменти, ще достигнеш до там, че ти ще закупиш своя апартамент и ще имаш своето жилище и тя го направи. Проведохме една-две консултации и тя просто го направи това нещо. Разбира се, тя вече беше тръгнала да го купува, но вижте, когато искате да се ускори нещо, вашето желание, ако вие завихрате тези ниски емоции, не само, че няма да може и да не се сбъдне, не само, че няма да се ускори изпълнението на вашето желание, може да се забави, може и да не се сбъдне. Затова много внимавайте, много със смирение. Следващата емоция, това са по-средните емоции, смирение и приемане на нещата, смирена осъзнатост, да приемете света такъв какъвто е. Осъзнато да видите, че хората в света е този какъвто е. Да погледнете на света от птичи поглед, от погледа на птицата. Представете си, че вие сте на мястото на една птица, която лети. Гледате отгоре земята. Дали наистина
ще ви направят впечатление тия проблеми, които сега имате. Или ако сте отгоре, в космоса, в Вселената, в не знам коя планета, в не знам коя галактика. Помислете си, скъпи мои, вашият проблем, който е в момента, че да речеме гаджето и не ви се обажда, или че не ви... или че не са ви увеличили заплатата, например. Дали ще има някакво особено сериозно значение? Ето за това ви говоря. Ако погледнете от космоса вашият проблем, да, вие ще кажете, да, ма не е така сега, аз съм тук, на мене това си е моят проблем, аз искам тук, нали, да си сбъдна желанието и така нататък. Ами да, ще го сбъднеш понякога, скъпи мои. Желанията, които ние имаме, не са за нас, не са добри за нас и затова Вселената не ни ги дава. И достигаме до високите вибрации. Това са вибрациите на безусловна любов. На любов. И любов открито си ясен ум. Това са високите вибрации. На момента, за жалост, любовта малко се като на пазар, на пазарлъка. Аз ще направя това, ако ти направиш това. Аз така, аз ще обичам, ако ми купиш кола, ако ми купиш апартамент, ако ме заведеш в Париж, ако... Не работи. Не работи. Да, вие можете да си търсите мъж, например, ако сте жена, можете да си търсите мъж по кола, да си избирате един мъж по марката на колата му. Аз не съм убедена, че това ще ви донесе абсолютно щастие, защото щастието, скъпи мои, е лична категория и щастието идва отвътре, не отвън. Да, скъпият часовник, пръстен с брилянт, автомобила, финансовото благополучие, екскурзията до Париж, супа от трюфели, най-филовата кула в ресторанта. Да, това води до определени щастливи изживявания, свобода, съгласна съм, но ако не можете всеки път да си купите пръстен с брилянт, ако не можете да отидете всеки ден в Париж, всеки път, ако не може всеки път, вие ще се чувствате нещастни ли? Затова, скъпи мои, много хубаво нещо е да говорим за щастие. Изобщо на този канал. Ние сме тук за щастие. Обаче щастието е една такава категория, след която ние не трябва да тичаме. Не бива ние да преследваме щастието. Не търсете щастие, търсете мир. Търсете мира в себе си, умиротворението. Това е истинското щастие. Нали? То се допълва от това, че ако моя мъж или моето гадже е колата Мазерати и Бентли и там не знам какво, или Монако, окей, съгласна съм. Или ако си мъж, да търсиш гадже с размерите на манекенка, такава красавица, млада, така с подобрения в гърдите, в устните, изобщо тази нова мода, която аз изобщо не заставам срещу нея, но искам да ви кажа, че няма нищо лошо мъжете да търсят такава жена. Много е важно обаче ти какво даваш, ако търсиш такава жена, нали? Както и една жена, ако търси такъв богат мъж, тя какво дава? Да, нали? Защото богатите мъже, те не се заглеждат в жени 88 килограмови, с бръчки, извинявайте, нали, с криви жълти зъби и така нататък, или, нали, те се заглеждат по определени жени, които са с характеристиките, нали, на това. Сега, ето, тук стигаме и до това, до външните фактори, пак на щастието. Когато една жена, да речеме, си прави операция, поставя силикон в гърдите си, или си слагаш филъри, или непрекъснато в устните, в очите, в ботокс, така нататък, това прави ли те щастлива? Това те прави щастлива до един момент. Ама добре, това ли е? В крайна сметка, много такива жени са подобрени и пак не се чувстват пълноценни, пак се чувстват нещастни, пак остават сами. Защото филърите, силиконите не носят истинското щастие. Истинското щастие, скъпи мои, идва отвътре, от мира, от умиротворението, от благодарността.
Аз, например, мога да седна на една пейка, да изям там един сандвич, ако щете, с хляб и сирене, да изпия едно кафе, на мен сърцето ми е пълно. Има хора, които отиват в скъп ресторант, не че аз не отивам в скъп ресторант, и са нещастни. Плачат за проблемите си, плачат за разводите си, плачат за загубата си на пари. Така че какво е щастието? Духовна категория, за която всички, само ние самите сме отговорни. Нашето отношение към щастието, нашето отношение към света, към обстоятелствата, към това, което правиме, към това, което създаваме, води до щастие и до изпълнение на нашите желания. И това е безусловната любов. И в крайна сметка да виждаш радостни, любящи лица по улицата, твоето лице да е такова. Ти просто да си избираш да бъдеш любящ. Аз избирам да бъда любяща и добра с хората, с метачите по улицата, с този, който продава банички и кифли сутринта. Защото аз ставам, нямам време за закуска, но мога да си купя една хубава кифла и баничка и да си изям. Аз съм благодарна, този човек е станал в 3:30 нощта, за да я направи. Този ром циганин, който мете на улицата, той мете, за да минаваш ти трябва. Това е безусловната любов, да се отнасяш еднакво с уважение и респект към всички хора в обществото, които срещаш. Към барманите, към сервитьорите. Оставим 20-50 стотинки, като си вземеш бакшиш кафето, просто за да се радват и те. И ти се радваш. Бъди усмихнат. Раздавай своите усмивки. Светете от любов. Светете като крушка. Имам един познат, който се ожени, разведе се и се ожени втори път с много пари. С много пари. Който се ожени втори път за една дама, която, като я видях, тя така с едно закръглено тяло, с горе-долу на неговите години, има си съответните леки бръчици, нали така, нищо. Обаче една мила, една светеща и когато си... той беше мой познат приятел и така нататък. В една компания те казват, ето, тя е надпримирена, не примирена, така светеща, радваща се, Николай, любими, едно отношение. И той беше казал на всички, да, те така, защото си изненада, че той има връзка с така, той се разведе заради манекенки. С жена си, очевидно не е имала проблеми с съпругата си, с децата си, така нататък и ходеше сме. Да, обаче не се ожени. И ти що не се ожени, бе, Николай, за манекенките? За тая жена, която изглежда обикновена на вид ми, защото тя свети от любов. И на тази жена, повярвайте ми, на такава жена не можеш да видиш бръчките, белите коси, килограмите, нищо, защото има хора, знаете, които едни остаряват като тикви, други като катедрали. И когато остаряваш като катедрала, никой не вижда старостта ти, бръчките ти, дали си увиснала или не си увиснала, обаче вижда твоето щастие, твоята безусловна любов. И това ти носи на тебе наистина радост в живота и изобщо просто аз ви приканвам, кажете, Господи, обичам живота си, обичам този живот, харесвам живота си, да, на мен ми е хубаво, на мен ми е красиво, аз се чувствам добре. И ето оттам, скъпи мой, идва просветлението. Оттам просто чувството за единство с целия свят. Вижте, вие не сте длъжни да сте влюбени да обичате съседа си, да обичате колегите си, всичките си колеги. Но чувството, че всички в целия свят сме един свързан организъм и на приемане, и на смирение, и на прощаване на това, че някой нещо си там те погледнал, отмени си, замени си, усмихни се. И сега искам да ви помоля да наблюдавате вие, какви вибрации изпитвате вие в момента, какви вибрации имате в случая, какво така чувствате, какво имате като усещане в тялото си, в организма си. Дишайте, издишайте, дишайте. Една медитация така за снемане на тревожност.
Вдишайте, издишайте, пинете си, ако искате малко водичка. Аз също пак ще си пина водичка. Много е добре по време на медитация, преди да се пие малко вода, дишайте. Така, като пиете водичка, така вие пренасочвате преноса на своите клетки и на своята структура на тялото с водичката. Така, 10 пъти дишайте, леко, бавно, спокойно дишайте и издишайте. За какво се тревожите? Помислете си. За какво се тревожите? За какво се притеснявате? Затворете очички, отпуснете врата и раменете си и така леко, спокойно, усмихнете се лекичко, усмихнете си на сърдечна чакра. И сега помислете за какво се тревожите сега. Изпитвате ли някаква тревожност, някакво напрежение? Притеснявате ли се? Къде ви е сложно, къде ви е трудно? Какво чувство на тревожност изпитвате? Дишайте. Изпитвате ли чувства на страх, неувереност? Или пък може да имате някъде вкопчващи мисли в дадена ситуация или в даден човек? Дишайте. Така. Усетете как се чувства цялото ви тяло, как се чувствате вие. Позволете си сега да приемете спокойствие, радост, умиротвореност във вашето тяло, спокойствие във вашето тяло. Отпуснете се, спомнете си кога за последен път ви беше така много щастливо се чувствахте, спокойно, радостно, да, как си разрешавахте вие да бъдете спокойни, радостни, точно така, как си позволявате това, помислете си, как си позволявате вие да мечтаете, как си позволявате спокойствие, мечта, радост, точно така. И сега, какво искате в момента? Разтърсете очи, отпуснете се, елате тук, здравейте, осъзнайте реалността до вас. И сега, скъпи мои, ако Вселената дойде при теб и те попита, скъпи, ти какво искаш? Какво искате вие? Нещо материално, физическо, измеримо, неизмеримо. Какво искаш на ниво мечта? За какво мечтаеш? Какво искаш да ти се случи? Какво искаш ти да ти изпълниш в своя живот? Какво искаш да получиш? И сега ще ви питам какво искаш. Вие отговаряйте сами на себе си. Сами на себе си отговаряйте. Между другото, може така леко да ви раздясало гърлото. Ето така направете. Ето това е за освобождаване на гърлото, на гърлената чакра. Из цялото тяло, за да можете да говорите и за да кажете своята мечта на глас и за да се сетите какво искате. Защото, скъпи мои, много често изобщо ние се страхуваме да кажем, да изразиме това, което искаме и желаеме. Страхуваме се. А понякога дори не можем да се сетиме какво мечтаем, защото много дълго време ние сме били заети и заангажирани с това да се занимаваме с бъдването на мечтите и желанията на хората около нас, на мъжа ми, на децата, на майка ми, на приятели и така нататък. Хайде сега забравете за това. Усмихнете се на сърдечна чакра. Затворете очи. Отворете очи. Дишайте. Дишайте. Отпуснете се. И ако Вселената ви пита, скъпи мой, какво искаш? Какво искаш в момента? И аз те питам, какво искаш? Отговаряйте. Какво искаш? Какво искаш? Какво искаш? Записвайте си, ако имате лист. Какво искаш? За какво мечтаеш? Какво искаш точно сега? Какво искаш? Какво искаш? Какво искаш? Какво искаш? Нов автомобил, 4-стаен апартамент в хубав квартал. Какво искаш? Искаш да имаш дете, искаш да имаш нова връзка. Какво искаш? Искаш да изкараш шофьорски курс, искаш да научиш нов език.
искаш новата работа, какво искаш? Искаш пътешествия, искаш пръстени с брилянти, бижута с диаманти, какво искаш? Какво искаш? Какво искаш? Още малко, още малко. Какво искаш? Какво искаш сега? Какво искаш? Какво искаш на ниво мечта? Какво искаш ти сега? Хайде, последно, какво искаш? Какво искаш? Какво искаш сега? Здравейте! Скъпи мои, искам да ви кажа, че Вселената работи и разбира от конкретни неща като мъжете. Защото мъжете не чакайте, например, от мъжа си на вашия партньор, на вашия съпруг, трябва да му кажете директно: Иване, това, аз искам, желая да се изпълни, желая да стане така. Така разбира и Вселената, така работи Вселената. Значи, скъпи мои, ако вие кажете на Вселената: аз искам да имам много пари. Добре, искам да бъда щастлива. Значи, ако вали дъжд от пари, колко пари искаш? За какво ги искаш тия пари? Къде ще ги изразходиш? Какво ще направиш? Защото, например, ако вали дъжд от пари, ти можеш да излезеш с една такава паничка, нали? И да събереш ето тия пари. Може да излезеш с такава. Какъв е вашият рашин? Каква е вашата паничка, която предлагате, защото вали дъжд от пари? То наистина вали. И вие, ако сте в потока, там вали дъжд от пари, например. Така че, знайте, запомнете, когато искате да изградите живота на вашите мечти, когато искате да сбъднете вашата щастлива реалност с изпълнение на всичките мечти, които искате да имате, знайте, че Вселената работи конкретно, например. Да, аз искам да имам нова кола, марка еди си каква, еди си какви скорости, да е функционална, да е спортна. Описвате каква е колата. Аз искам да имам нов апартамент, ново жилище или къща. В кой квартал? Южен квартал, с 4 спални. Така. И в същото време казвате, че това желание вече се е сбъднало. Слава Богу, аз вече съм собственик на 4-стаен апартамент в Южен квартал, функционален, така нататък. Описвате това. Или слава Богу, аз вече съм майка на 2 прекрасни, здрави деца, родени. И така, скъпи мои, искам да ви кажа, завършвайки тази лекция, дано да съм ви била полезна, дано да съм ви била интересна, че на последно място ви го казвам, но не на последно по важност, вие трябва да търсите също така своите източници на вдъхновение и да се вдъхновявате, например, от хора и от личности, от книги, ако щете. Това много, много работи. Например, да четете книги или... Значи, вижте, вие за финансите, за да сбъднете финансовите си мечти, не е нужно специално да изучавате финанси и кредит. Активи, пасиви, баланси, но можете да прочетете, да речем, книгата на Робърт Кийосаки "Беден татко, богат татко, беден татко". Можете да прочетете и книгите на Наполеон Хил. Нали? А когато, да речем, желаете личностно израстване, можете да прочетете най-различни книги. Аз, например, в момента съм вдъхновена от книгата "Изборът на..." Ето, аз ще ви я покажа. Ето, това е книгата. Казва се "Изборът". Това е една еврейка, която е преминала през концлагерите, през лагерите на смъртта. Уникална книга. Аз се разстроих и плаках като я четох, дори ми стана лошо. Да ви кажа честно, последно не можах и да дочета. Това е Едит Егер, много е известна, много е успешна. Тя е психолог. "Изборът" е книгата, която може да промени живота ви, ако имате така... мъжеството да я прочетете. Аз я прочетох, казвам ви, разстройме тази книга. Какво се случва, с 2 думи само ще ви кажа, за тези, които няма да я прочетат. Едит Егер като 14-15 годишна отива в лагерите на смъртта заедно с сестра си, родителите си. Родителите изгарят в комините, в газовите камери. Тя остава с сестра си. Това, което тя казва, изборът. И тя казва, имахме, нали, недохранени, гладни, болни, изобщо всичко. Казва, аз и когато ми даваха хляба, който ми даваха в концлагера да ям там, за не умряла от глад, но взимам парчето хляб и казвам, аз имам изборът
да изям парчето хляб, когато аз пожелая. Значи, скъпи мои, винаги имате избор. Това е страхотна концепция, богоизбрана концепция. Вие какъв избор имате? Всякакъв. Вие се събуждате в чисти чаршафи, вие имате изобилие от храна, от вода, вие имате пари в портфела си, вие ходите на два крака. Изобщо, вие имате избор. Така че книгата е уникална и изобщо концепцията за избора е нещо уникално. Другата книга, с която ще завърша лекцията си, се казва "Винаги има решение" на Мари Форлео. Това е една американка, която с много хумор и много красиво е написала тази книга. Мари Форлео, аз съм вдъхновена от нея. Книгата е много енергична, намерете я, ако желаете, прочетете я. С това ще завърша тази среща. Много ви благодаря за присъствието на моят YouTube канал. Радвам се, надявам се да съм ви била полезна. Ако желаете, пишете ми в коментарите, пишете ми, дайте ми обратна връзка за това дали ви е харесало, от какво имате нужда. В следващи срещи ще продължим с упражнения, медитации за сбъдване на вашите желания. Ще работим и по други теми. Пишете ми, ако ви е интересно, какви други теми бихте искали да засегнем. Благодаря ви още веднъж за споделеността. Щастлива, успешна вечер, спокойна вечер.